Здравейте! В днешното видео ще ви покажа няколко идеи за много лесен, цветен и забавен маникюр. Техниката е супер семпла, но пък крайният резултат е доста ефектен и може да разнообрази ежедневният ви маникюр. Аз лично не обичам много цветните маникюри, но пък направих това видео специално за всички момичета, които ми писаха, че искат да видят нещо цветно и забавно подходящо за лятото. И мисля, че точките се получиха много сладко. Надявам се видеото да ви хареса. Останете с мен! Започнете с добре почистени и изпилени ногти. Аз вече съм нанесла и лак основа, който изравнява повърхността на ногтите, предпазва ги от пожълтяване, а и прави лака ви да издържи по-дълго. Цветът, който избрах, е този ярко розов лак, който много харесвам за лятото. Можете да използвате абсолютно всеки цвят, който на вас ви харесва. Накрая на видеото ще видите този маникюр и в още няколко различни цвята. Ще нанеса и втори пласт за още по-плътен цвят. И накрая, след като лакирате ногтите изцяло, оставете ги да изсъхнат за малко и след това можем да преминем към точките. За точките ще ви трябва някаква твърда повърхност, върху която да изсипете по-малко лак. Ще ви покажа няколко от цветовете, които ще използвам за точките. Вие, разбира се, можете да използвате всеки лак, който имате вкъщи и ви харесва. За да направя точки, ще използвам стар изписан тънкописец, но любимият ми инструмент за това е всъщност ето този молив. Върхът му трябва да е леко притъпен, за да може да прави хубави точки. Това е обикновен молив за рисуване. Молив за грим няма да ви свърши работа, защото по принцип писецът му е доста мек. Можете и сами да си направите инструмент за точки. Ако имате стар молив, който има гумичка от другата страна, в нея можете да забиете една кърфица и с нея ще получите много хубави точки. Виждате и аз как си правя точките. Взимам един цвят и с него правя точките на абсолютно всички ногти. След това взимам от следващия лак и така нататък. Най-добре е да го правите по този начин, защото иначе ако изсипете всичките цветове лак първоначално, то те ще изсъхнат преди да дойде техния ред. Можете да позиционирате точките където пожелаете. В случая аз избрах да ги съсредоточа в средата на ногтите, като направя и няколко разпръснати отгоре и отдолу. Можете да изберете и само един или два цвята лак за точките. Аз исках да ги направя многоцветни и забавни за лятото. Но това зависи напълно от вас самите и вашият вкус. Накрая, след като направите всички точки, е много важно да изчакате известно време, за да изсъхнат, преди да нанесете топ лак. И това е! Точките стоят много сладко и на ногтите на краката. Вижте една идея. Ето и още няколко варианта за този маникюр.
Ето как ще изглежда само с един цвят точки, съсредоточен в долната част на ногтите. Ето ги и с повече цветове точки. Тези пък са на лилав фон и са съсредоточени върху горната част на ногтите и леко разпръснати надолу. Надявам се видеото да е било полезно и да ви е харесало. Чакам ви и на Facebook страницата ми, където да си пишем и споделяме снимки и друга полезна информация. Можете да ме намерите и в Twitter. Това е от мен за сега. До скоро!